Дами и господа, танца на студените крака! Три и... Извинявай, сега какво беше? Почвате да удряте от коляното надолу, колкото се може по-силно и вървите по централната част. Аз без коляно останах, бе! Да, готов, стоп! Така, стоп! Така. А сега какво правим? Професоре! И започвате да удряте от там, където почва стъпалото. Удряте, продължавате към големия пръст, обаче удряте силно. Удряй силно, ти каза човека! Иде! Удряй силно! Имам един въпрос. Ако някой е Дюста Банлия... Ей! Предлагам вече да спрем.